В днешното видео ще ви покажа лятната ни ваканция в азбучен ред. Ще има много забавление, както и луди моменти, така че ако ви хареса видеото, абонирайте се за канала, оставете лайк и задължително гледайте до край. За първата буква А се намираме в Атина, Гърция, където сега ще посетим, Алекс, какво? Акропола! Ще посетим Акропола. Това е супер древно място. Ще научите повече, обаче сега трябва да се качим по целия този хълм. Трябва ето там да се изкачиме. Искам да кажа нещо. Крис той е дал идеята за Акропола, когато се е строял. Защото съм дърт ли? Да, в сила. Акрополът в Атина, Алекс, е един от най-известните исторически обекти в света. Ти не си бил, аз съм бил тук, когато съм бил страшно малък. Голямото изкачване, Алекс, започна. Сега имаме, докато стигнем до този хълм, направо не знам. Крис, ара да се махаме. Да се махаме? Те билетите ни бяха безплатни, ара да се ходиме. Аз само да кажа, че билетите под 25 са безплатни години. А ти навършваш 25 след няколко дена. Да. Няма повече безплатни неща за тебе. Така е, после няма да има безплатни неща, обаче тук само искам да кажа, че е 30 градуса и тази буква А, ако я оцелеем, всички други букви ще направим. Първото нещо, което ще видим, това е този древногръцки амфитеатър. Ето, Алекс, заповядай, тук мога да изнесеш някое представление, защото си пълен клон. Ай, чао. Стига глупости, ето да видите цялата прелест на тези древногръцки постройки, които са толкова запазени, че просто даже не мога да повярвам. Мале хора, тук наистина усещам древногръцката енергия, усещам боговете, усещам как се стича пот от всяка една част на тялото ми и се разтапям, обаче тук наистина е много яко. Акропола и зад нас, бам, ето, пристигнахме най-накрая. Ама Крис, що го ремонтират? Защо го ремонтират? Еми, защото не са го построили хубаво. Не е добре построено. В смисъл, то е строено преди, не знам, 5 века преди новата ера. Демек е на 25 века, примерно. Да, бе, за кого го ремонтират? Лошо строителство. Как 25 века? Ние сме 2025-та. Вижте ли си за това? Алекс, просто връщай се в училище. Алекс, това е перфектната пейка. Дай да седнеме тука. Тук са седяли гръцките богове, докато са правили Акропола. Така, тук са седяли не гръцките богове, а са седяли гръцките философи. Това е разликата? Абе, Алекс, ти чуваш ли се, бе? Не, разбира се, чувам си класа, ама. На тази пейка, на която ние седнахме, буквално може да са седяли велики личности, философи, като Сократ, Платон, Аристотел. И ние сега седим на тази пейка. Най-умните! Така че, първа буква А, Акропола. Сега е време за следващата буква от азбуката. Б! Внимание! Новият ни Back to School мърч вече е в Sunday Habit. Като натиснете линковете в описанието, може да намерите най-готиният Криската и Алфа Алекс мърч с слоган отново в играта. Има мега яки бъндали с раници, тетрадки, несесери, бутилки и много други. Освен това, там ще намерите и новите ни тениски и плажни бързо съхнещи комплекти и плажни кърпи. Поръчайте, за да влезете и вие в играта. Също така не забравяйте, че новия епизод на Viva.com Game On е качен в канала на Viva.com. В него аз и Васето влизаме отново в битка, този път обаче в Escape Room. Задължително го изгледайте след това видео. Леле, много съм жаден. Много е топло тук направо вече. Нещо някаква битка, нещо лед да имаше. Да ни освежи така хубаво. Само ако имаше някой, който да ни даде нещо за пиене. Трябва да намерим правилния барман. Добре. Защото повечето са измамници. Взимат ти парите и ти дават вода. Абе, това не е ли Криската, бе? Извинявай. Здравейте! И Криската ли си? Аз съм Криската, да. Какво правите тука? Ти какво правиш тук е въпроса? Да не си корабокруширал. Не бе, аз тук седа и си чилвам. Да, ръчкаш нещо приятно. Та чанта? Имаш ли нещо вкусно? Имам. Много сме жадни. Аз ще бъда вашият барман днес. Буква Б е за барман, аз съм правилният барман. Моля те, остави я тази пръчката. Остави пръчката, влияе ти зле, моля те. Слушай сега, спокойно.
Няма прекрачвате тази черта тук. Стойте, сега нещо много хубаво ще ви покажа. Стой! Леле! Вътре се крие най-освежаващата напитка за лятото. Заповядайте! Чисто новият хак. Чакай, Аз го искам! Така, чакай са малко. Преби клиентите си, бе. Няма да получиш бакшиш. Ай, тихо вие, слушайте са. Давам на теб, заповядай, давам ти парти парадай с вкусна боровинка и йогурт. На теб давам хак Копакабана. Помислиш за името, харесва ли ти? Харесва ми, много ми харесва. На мен ми харесва. Много е популярно, все по-често го чувам това. Копакабана? Да. Искаш ли направо да оставя човека, на който е тази напитка, да ти обясни повече за нея? Ами хайде, нямам търпение. Правиме живо включване! Занесох хак Копакабана на Акропола, тук на гръцките богове. Кой може да е създал такава уникална напитка? И как кой? Аз естествено. Копакабана. Търсете новия хак в магазините. Харесват ви напитките, нали? Свежаваща, ама гледам, имаш някакви още. Не. Чанта е пълна. Ядай чанта. Не! Дай ми хаковете! Иначе това ще го изядеш! Всички искат новия хак! Буква В е вила, или по-точно възхода до вилата, защото сега ще ви покажа през какъв път трябва да минем, за да стигнем до нашата вила. Време е да се качваме по тези стълби нагоре. Всяка една вила, за да има гледка, или трябва да е баш на плажа, или да е на високо. Нашата, за съжаление, е на високо. Много високо. След като изкачим ето тези стълби, може би си викате, че с приключило мъчението. Не! Следва ето този баир нагоре. Все едно изкачвам връх шипка, бе. Вървиме така няколко минути нагоре по този баир. И съвсем скоро стигаме края на баира. Погледнете просто колко е стръмно надолу. Буквално ако тук се изтърколите, може да се отрепете. Алекс! Просто мисля, че ще е по-неболезнено, просто искам да си спа на плажа. Да спиш на плажа, нали не ни трябва вила? Ние всеки ден, всяка сутрин отиваме на плажа и просто мога да си спа на плажа също. Да, добре, виж, добрата новина. Изкачихме баира. Ето ни, качихме се. А знаеш ли какво следва сега? Не сме го изкачили. Знаеш какво следва? След този баир следва втори баир нагоре! След втория сигурно има и трети! След като изкачим този баир, вече сме при къщата ни. Ето това е нашата вила, приятели. Още по-забавен факт. След като сте се изкачвали 10 минути, отваряте портата и има стълби. Изкачвате се по стълбите и ви посреща едно китайско куче. Вижте го, той си е затворил очите, защото сега е спал. Викаме му в този режим китаеца. Риджи китаеца. Най-накрая сме в вилата и ето тук си имаме собствен басейн. А гледката, приятели, е наистина брутална от тази вила. Защото си изкачихме буквално 150 метра. Влизаме в вилата и ето тук може да намерите този футюел, който е леглото на Риджи. Този диван, който е леглото на Риджи, и този футюел, на който също спи Риджи. Сега може би се чуете как да стигнете до стаите. Как? Още стълби! Буквално тази къща е направена, за да не си почивате. И ето това е буквално пътешествието до вилата. За буква Г съм избрал готини гръцки гозби с готина гледка. Ето това се вижда през прозореца на ресторанта Акропола, където бяхме малко по-рано. Сега е време да си поръчаме страхотни гръцки гозби. Първото нещо, което ще ядем, хора, това е тарама. Тарамата е разбит хайвер на мус, който сега ще го пробваме. Това е една от най-любимите ми разядки. Брутално вкусно, наистина гръцка гозба, брутална. След това имаме друго мое любимо нещо, а именно октопод. Айде сега да пробваме пипалцето на този октопод. Едно от най-любимите ми неща да ям със сигурност. Следващото нещо, което си поръчахме, хора, това е гирус, който изглежда много странно, няма да ви лъжа. Това приличат повече на такота, отколкото на гирус. Нямам представа какво е на вкус, обаче, така че нека да пробваме. Буквално наистина са като такота. Айде, 3, 2, 1... Това е много безвкусно. Това не ми харесва. Другите неща бяха уникални, но не и това. Сега обаче е време за десерт. За десерт си поръчах типичен гръцки портокалов пай. Изглежда супер сиропирано и сладко. Нека да го пробваме. Това е типичен гръцки вкус. 10 от 10 десерта. Да преминаваме към следващата буква. Момчета, буква Д е за дупка. Затова сега ще изкопаем възможно най-голямата дупка, която можем да изкопаем. И ще караме тебе в нея, нали?
Добре, само да я изкопаем. Айде! Момчета, тук ще бъде първата ни копка. Точно е тук, пазете си. Ето тук ми харесва, за да направим дупката. Ама с какво ще копаеме? Това е камъни, не искам си наравна ръцете. Лъжица! Не можа ли? Нямаше ли бюджет за една нормална лопата? Не! Започвайте да гребете! Буква Д е дупка с лъжица. Ще си хапнеш малко. О, да, дай да... О, да. Това изглежда много вкусно. Да бе, 5 лева, аре. Копай! Искам супер дълбока дупка, за да може да ме заровите после в нея. Айде! Айде, Алекс, копай да те видя, браво, айде, започвай да копаеш, мале, това е като цимент, бе. А ти що бездействаш и гледаш тук? Аз гледам как се прави. Гледаш как се прави. Ай, копай, бе. Ама опитвам се! Абе, какъв то пясък, бе, то е само камъни, бе. Това много боли, бе. Буквално. Но пак работи по-добре от ръце, по-добре от ръце. Ще замерям кемпа. Не по оператора. Не фърляй по оператора, бе, еко. Айде да видим колко голяма може да стане ето тази дупка. Аз съм като куче! Машина! Алекс, какво прави? Аз се знаех, че мама викаше, че нищо няма стане от мен. А стана какво? Общ работник. Общ работник стана, браво! Копайте! Аре, давайте! Пете лъжица! Почвай! Давайте! Майките лъжични, бе. Сашко! Сашко, почна с ръце! О! А Крис като някакво куче. Айде! Алекс, открихме нещо черно, ела да видиш. Черно? Какво е това, бе? Това е тази чернюга, бе. Не знам, ама... Учи да богатиш, бе. Айде, копай надолу, бе. В момента единия ми крак вече се побира вътре. Ето, хора, да видите, дупката вече стана поне 30 см е тази дупка вече. Обаче, за да се зарова целия, трябва много повече да копаем, така че се връщаме след малко. Добре, хора, дупката е готова, стана по-широка, по-дълбока, толкова успяхме да изкопаеме. Алекс, айде влизай вътре. Блин, що все аз? Защото ти си по-малък и ще се побереш вътре. Ще видите. Айде, давай. Трябва да на колена влез вътре. Не мога да си побера. Гадно ли е? Да, много! Май го закопаем. Айде, Алекс! Не, закопаваме те! Само не в устата, моля! О, мага, хора, погледнете, буквално закопахме Алекс до кръста. Забавно, нали? О, мага, погледнете Алекс докъде е заровен. Как се чувстваш, Алекс? Всъщност отвратително, как да се чувствам? Закопан си до кръста. Ето, погледнете Алекс колко е малък. Сега ще ми кажеш, че съм малък, добре. Еми, закопан си. Добре. А моля им помогнете да се измъкна. Да ти помогнем да се измъкнеш? Сашко, чакай, ела да му помогнем. Знаеш как ще му помогнем? Да го бутнем. Не, като отидем просто и си тръгнем. Чао, Алекс! Моля ви, стига! Чао! Ще го вземем после. Не, няма да го взимаме. Чао! Време за буква Е експедиция под водата. Сега отиваме с шнорхела и очилата да се гмуркаме. В момента водата е супер спокойна, така че би трябвало да намерим много риби и каквито и да е други създания, които да се крият вътре. Айде да влизаме. Вече сме във водата, хора. Взел съм шнорхел и очила и влизаме навътре. Проблема обаче е, че погледнете времето. Изглежда, че ще има буря, а аз влизам навътре в морето, за да търся създания. Ето го, тук е моят верен спътник, Алекс. Аз съм пътник! Ти си пътник? Аз съм... Ти си пътник, айде. Аз съм пътник! Сега те давам тук на скатовете и на изродите. Само да кажа, хора, Крис съм спал вчера и аз отидох навътре и видях 2 медузи, ужасно изглеждаха. Надявам се да не ни срещат пак. Еми добре, слагаме маската и да видим какво има долу. Експедицията да започне! Ето натам, хора, има скали. Отиваме натам и се надяваме да намерим някакви октоподи, скариди и друга морска храна. Това е рапан. Ето, хора, може да го разгледате отвътре какво е рапана. Добре. Мисля да го фърля обратно в дома му. Айде.
Хора, стигнахме скалите и тук би трябвало вече да има някакъв живот. Мале, имам вода навсякъде. В момента стъпих, хора, при таралежите. Тук е пълно гъмжи. Погледнете отгоре всичките тези черни неща, това са таралежи. Ето, хора, извадихме ви един морски таралеж. Да го видите, погледнете какъв е готин. В ляво от този черния, това е живия, а това е черупката му. Ето, можете да ги видите как изглеждат. Еми, все пак намерихме някакво животно. Алекс, искаш да го поддържиш? Само ако го фанеш, да знаеш, че ако те обуде е отровен. Какво? Айде, заповядай. Пращай го там, дето е дошъл. А той между другото се мърда. О, мага, той се мърда. Ето да видите, това е устата му. Така изглежда мястото, откъдето яде този таралеж. И живеето тук в скалите. Ти ли знаеш, че яде хора, бе? Какво? Яде хора. Абе, ти ядеш хора, погледни се. Ето таралежчето, ще го оставиме обратно при приятелите му. Хора, намерих ужасна медуза. Това е най-гадното нещо, което съм виждал. калорията, бе! Прилича на яйце! Ужасно е! Ама Крис има още една, те ни заобграждат, викат бекъп! О, да, са колко е гадна, са ако видите! Алекс ме излъга! Мислех, че намерихме октопода, ние сме намерили някакви черви! Хора, не знам това създание какво за извънземно е, обаче намерихме го. Гадно е и плува, ето го. Буква Ж е за жега. През деня е 35 градуса, като залезе слънцето пак е 35 градуса, направо не се издържа тука. Аз обаче винаги си слагам слънцезащитен крем, за да не изгарям. Вие трябва да правите същото, така че сега нека да кажем на Крис да се намаже. Крис, гледам те, почнал си да изгаряш малко. Какво? Намажи се със слънцезащитен крем, моля те. Как ще изгарям, бе? Изгаряш. Това лице... Червен си малко. Това лице участва във всички видеа, я чакай. Дръж. Намажи се обилно хубаво, ма не прекалявай, разбрали ме? Не, бе! Добре, чакай се. Това е много! Не, не, никога не е достатъчно. Жега. Това е много, казвам ти го. Не е много, аз съм сигурен, че е много добре. Даже в устата ти влезе. Езика, ако ми изгори. Не, бе! Добре, и още май трябва, нали? Не, спри! Ама... Още. О, не! Е, така, хора, трябва хубаво да се намажа. Направо ще стана като бяло чудовище, няма жегата да ме докопа, ей! Крис, моля те, спри, какво направи, бе, човек? Мисля, че съм готов. Ама няма, така ще изгори сигурно повече! Не мисля. Служи малко, ела, служи си малко. Както виждаш, зад нас Алекс има аквапарк и за буква З ще се опитам да направя задно салто, а пък ти... Ти, нали? Ти Да, а ти ще направиш просто заземяване, не знам. Може ли просто хвърляне? Не, отиваме да правим задни салта, айде. Каква е та гадория тука, през която трябва да минем, бе? Качвай се, Алекс, айде, можеш ли? Не мога, дай ми ръка, Крис. Не, качвай се, айде, можеш? Можеш. Целта ни сега, приятели, е да стигнем ето там на дълбокото, за да направя задно салто. Тръгвай, минавай натам. Аз не мисля, че мога. Добре, снимай. Давай, Алекс. Не се пребивай, можеш? Браво, бе! О, падна. Напреде, ето натам, давай. Това парсалка ли, нали? Не знам, давай, ти си първи. Можеш ли да го минеш това? Мога. Кристиане! Не, хора, това няма как да се мине вече. Така, Алекс, твоята буква, нали помниш каква е? Заземяване. Така че трябва да го минеш и да се отрепеш. Или по-точно да го минеш без да се отрепваш. Давай, ти си. Минавам го, хора. Ако го мина, Ако го мина, трябва да оставите лайк на видеото. Айде. Ако не го, пак оставете. Давай, Алекс, ти си. 3, 2, 1, старт! Давай! Алекс, май добре се справя, заземява се. Айде, давай сега натам си. Затвор! Не знам, тръгвай напреде.
Тръгвай! Буквално всеки момент ще се отрепек, просто ви го гарантирам. Крис, заземих се тотално. Твой ред! Задно салто, задно! О, майко. Тук искам! Хората казаха, че има медузи тук. Супер! Хора, аз се пребивам с Крис в момента. Давай! Аз ти отброявам 3, 2, 1, скачай! Крис, жив ли си? Стана ли? Крис, не стана. Трябва още едно да направиш. Какво? Още едно задно салто, ма то път двойно, можеш ли? Да, петорно. Добре, Аре бе! Идвай! Айде, животно! 3, 2, 1, давай! Това вече стана, това беше добро. Буква И играем криеница. Стига, бе! Какво оригинална идея, не можа ли да измислиш, бе, Крис, бе? Много е топло, Е топло! Млъквайте, бе. Ние сме готови на Тихо, плаж. тихо, това е моята буква, така всички си имате камери. Аз сега ще ви търся в гигантската ни вила, играеме криеница. Имам 5 минути да ви намеря. Айде, тръгвайте. Имаме една камера. 3, 2, 1, старт! Заставаме ето тук и броя 5 минути таймер. Имам перфектната идея къде можем да се скрием и той никога няма да ни намери. Следвайте ме. Времето изтече, хора, време е да тръгвам да ги търся. Добре, 10 минути трябва да се опитам да ги намеря. Вилата ни наистина е гигантска, погледнете, има басейн, има всякакви работи. Тръгваме да търсим нагоре. Първо ще огледам около вилата. Риджи, помогни ми да ги намеря. Къде тръгнаха? На къде тръгнаха? Тук ли са някъде? Добре, следваме Риджи, той може би знае. Добре, минаваме от тук, хора, и се завъртаме покрай барбекюто. Риджи, ти май не ме водиш в правилната посока. Хора, проверих навсякъде отвън. Няма абсолютно никой в нашата къща. Явно всички са се завряли вътре в къщата. Това тук е стаята на Алекс и Сашко. Я да видим. Те си оправили леглото и няма никой. Хора, буквално никой не намира. Тук не може. Къде са, бе? Буквално, хора, претърсих целия имот, няма никой. Буквално се изпотих, стана ми супер жега, никой не намерих. Това е най-големия провал криеница. Чакайте да им звънна, да ги видя, да излизат най-накрая. Крис звъни. Ало, къде сте се скрили, бе? На много скришно място. Много е скрито, да, никой не намирам. Така, ето ни на нашето скришно място, нашето скривалище на плажа. Така? Никой няма да намери. Ето, тук е много добре. Сашко, нещо да кажеш? Много ме е хубаво. Много ни е хубаво, Алекс? Крис никой няма да намери. Да. Сега поръчваме коктейлите и живота е хубав. Претърсих цялата къща, всеки един етаж, няма ви. Търси по-хубаво. Явно нещо изпускаш. Дай му жокер, бе, дай му жокер. Алекс казва да ти давам жокер. Кажи му, че сме на тавана. Казаха да кажа, че сме на тавана. Ама те и тримата са на едно място, къде сте? Започва с Б и завършва на лаш. Ама плаж е на 500 метра от тук, той не влиза в криеницата. Ние решихме, че влиза, понеже не ни се играе криеница и решихме да дойдем да си почиваме. Мога единствено да кажа, това е буква И кратко. Йо, това беше ужасно. Чао. Буква К е за къпане на Риджан. Сега ще го изкъпем в морето и за него му е ред да се къпе все пак. Не само ние да седим на плажа. Риджи, готов ли си? Айде, нали искаш във водата? Айде, Риджи, ето го! Риджи плува! Браво, Риджи! Браво! Ето го! Истинско куче! Плува! Това е куче пловец! Але, ти цяла баня направи, бе! Прави си тигели, плува си! Така, истински пловец! Але, Риджи направо много ме измори! Браво! Браво! Кам! Риджи! Хора, искам да оставите по един лайк за кучето пловец, който направо се побърка като видя морето. Айде наобратно, давай! Мале, той е много бърз, бе! Аз направо не мога да го стигна! Вижте го като тюлен е в момента. Истински тюлен.
Ти си, погледнете го, в момента е точно на допир като тюлен. Толкова е мокър, има пясък навсякъде по него. Ама вижте какъв е златен. Хайде, плуваме ли дължина? Хайде! Давай! Давай, Риджи! Плувай! Плувай! Ама Риджи много плува, много е бърз, верно е като тюлен. Еми, приятели, това беше буква К, къпане на Риджант, който отново влиза. Това май му е новото любимо място. Оставете по един лайк за Риджи. Хора, намерихме лисица. По път прибираме се и намерихме лисиче. Ето го! Къде бягаш, бе? Не, върни се! Буква М е мятане на Алекс. Мятане? Какво? Не. Как е, Алекс? Влезе ми пясък гащите. Не, рамка ми влезе. Отвратителни сте, вижте какво ми направихте! То трябва за 15 път да се къпа. Ще ви го върна на вас двамата, ще видите. Хора, току-що намерихме остров. Буква О е за остров. Ето това островче, погледнете го колко е далече от брега. И сега ще го превземем. Стигнахме суша. О, акустирахме. Само трябва да не стъпа на таралеж и всичко е точно. Ето там е брега, а ние сме на остров. Ето, хора, да видите какво има на новият ни частен плаж, на който, тук е много гадно за ходене. Ето да видите, това е цялата лагуна. Имаме си тук предостатъчно място и тук има параклище. Имаме си едно дърво и растителност, това е. Имаме си скали, ето тук. Ами като цяло няма нищо на този остров, обаче поне е мой. Това беше последната буква О за част 1 на нашата лятна ваканция в азбучен ред. Ако ви е харесала част 1, оставете лайк и се абонирайте за канала и следващата седмица пускаме част 2 с останалите букви. Това е всичко от мен за сега. Чао!